И това не е просто художествена гимнастика, нещо много по-различно и красиво, и на мен ми е много интересно. Абсолютната световна шампионка в многобоя от първенството на планетата в Берлин 97-ма година до момента почти е изучила ролята на главната героиня Яна. Дебюта на Витриченко по всяка вероятност ще бъде в края на октомври. Аз мисля, че това ще бъде някъде към края на октомври, защото имам ангажименти. Открих своя школа в Киев и съм длъжна да започна работа, за да дойдат деца и да тренират гимнастика, а после аз ще се върна отново в България и ще играя спектакъла. Аз открих своя школа заради моята майка, за да се върне в Украина и да работиме заедно. Тоест аз направих това за нея и сега много деца у нас искат да тренират художествена гимнастика. Имаме голяма реклама в града по радиото и телевизията. С този спектакъл оставате ли близко до художествената гимнастика, до това, което сте правили толкова години? Или изневерявате по някакъв начин? Это немножко другое, чем художественная гимнастика, но... Това е нещо доста по-различно от художествената гимнастика, но под спектакъл е събрано всичко най-красиво от гимнастиката и още много друго. Елена Витриченко играеше една от най-красивите гимнастики, сега и тя като много други величия в този спорт не е доволна от новите изменения в правилника, но пък се надява отново да има промени, този път за добро. На мен не ми харесват новите правила в гимнастиката, защото те задължават момичетата да мислят единствено как да изпълнят повече сложни елементи за повече точки и съвсем забравят за публиката. Аз мисля, че трябва да се играе тази гимнастика, която се харесва от повечето хора и да доставя удоволствие на зрителите. А вие във вашата школа каква гимнастика ще играете? За сега аз тренирам само малки момиченца и ги уча на гимнастиката, която аз обичах и която аз играех.